Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя пиле слапът. Ето и необходимите продукти. 3 пилешки бучета, нарязани на 2. 3 връзки лапът, измит, почистен и нарязан на едро. 2 връзки пресен лук, нарязан на ситно. Половин връзка джоджен, нарязан на ситно. 4 скелетки чесън, нарязан на ситно. 100 грама пасирани домати от консерва. 50 мл. Бяло вино. Сол, черен пипер, червен пипер и олио. Започваме с приготвянето. В предварително загрята тенджера сипваме малко мазнина. Добавяме пилешките бучета и ги запечатваме от всички страни до златист цвят. Добавяме вода колкото да покрие бучетата. Слагаме капака на тенджерата и варим 30 минути. След като заври, засичаме 30 минути. 30 минути по-късно изваждаме бучетата от тенджерата и прецеждаме бульона. Сега следващата стъпка е отново заграваме тенджерата, сипваме малко мазнина, добавяме зеления лук и чесъна. Ще ги запържим за 1-2 минути, леко да поумекнат. След като умекнат лука и чесъна, е време да добавим лапада. Добавяме го и продължаваме да бъркаме, докато започне да умеква. Сега добавяме бялото вино и изчакваме 1-2 минути да се изпари. Слагаме пасираните домати от консерва. Връщаме пилешките бучета в тенджерата. Внимателно ги подреждаме. Сега добавяме от бульона, в който варихме пилето, не прекалено много. Може би 2 пръста. Съвсем леко трябва да има сосче. Ето така. Овкусяваме с сол, черен пипер и червен пипер. Внимателно разбъркваме. Слагаме капака на тенджерата и оставяме ястието да си къкри на слаб огън около 20-25 минути някъде. Ето, приятели, 20 минути по-късно изключваме котлона. Искам само да видите как изглежда ястието. Много красиво. Уха е невероятно. Лапада е хубаво сготвен. Бучинцата са сварени. Има си сосче. Поръсваме с джоджен. Обилно. Разбъркваме и махаме тенджерата от котлона. Време е да сложим една порция от техниката. Толкова е апетитна, приятели, че направо огладнях. Уха е на джоджен. На пресен лук изготвен. Просто вижте за каква красота става въпрос. Чудно. За любителите на такива яхни и кисело мляко. Задължително поднасяме с кисело мляко. И пресен чесън. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, палец нагоре. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи. We'll be right back.